И здравейте хора и добре дошли в новото ми видео на Minecraft Education. Като в това видео преди малко създадах един свят и се опитах да записвам, но не ми даваше от Minecraft Education и затова трябваше да излезе от играта и да стартира записа от друга игра. Но днес ще играем Minecraft оцеляване, но съм добавил два мода. Един е с оръжия, които ще може да си крафтваме. Разбира се, с желязо. И второ, подводничка. Тази подводничка е нещо като новите модове на Туслебе, не знам именно. Те, които са под водата и ги яздим и да. Ако заради днес ще бъде хубаво. Така, хора, пускам се за много малко на креатив, за да махна огнефаргачката, защото можем да сме и без нея. Така е много по-добре. Така, като гледам сме в зимен баям, може да има селце, така че аз малко бих разгледал, защото все още ни трябва. Хора, да знаете, че играя на сложна, Майнкрафт на сложна. По принцип играя на лесна, ама този път ще играя на сложна. Това е много голяма дърва. Падна. Какво да правя? Ай, хора, мисля да в това оцеляване да включа, ако умрат 3 пъти, оцеляването да приключи. А не да бъде безкрайно. се камък ни стига. Брадва, кирка. Печка. И малко камък за строене.
Сега тук надолу ще ни трябват малко факли, защото нищо не виждам и е опасно. Нямаме щит. О, заек! Заек. Дабл кил. Някъде тук има ли селце? И нещо неугодно. Да, игра на сложна, защо не угодно? Няма. Айде, да се оплаквам. Колко е гадно да си в такова, в ледена пустиня. За първи епизод според мен ще бъде постижение да намерим сел. Помните ли оцеляването империята? Вече няма как да го гледате, но това ще бъде нещо като империята. Не! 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 Това не знам как го видях! Не, това така се е бъгнало. Не. Това се е бъгнало много гадно. Това не знам как го... Всъщност... Аз бих си записал координати. Често си ви кажа. Я пак 291 36 минус 308. Оте хора, аз само се загледах да видя под ледовете и го гледам това. Не бе, не. Това не го очаквах. За първи път го виждам. Поне тук имаме един безплатен крафтинг тейбъл. Безплатна печка. В печката има ли нещо? Не. И безплатно легло. Най-важно. А сега да тръгваме. Това не знам как го видях. На края на оцеляването, гледайте до края на оцеляването, от може всеки един епизод да бъде последен, защото ако умра 3 пъти, ще го приключа. Защото това нов байам, моля, нов бай, още него. Не, какво? Вилич. Супер, Вилич. Аз ще го лутна и ще изчезвам. Защото тук не ми седи. Хора, само да кажа, че използвам Creative Mode. Но, само по честен начин. Защото селяните не могат да бъдат предвиждани и затова, когато ми потребват селяни, отивам до някое село, убивам ги и на Creative си ги слагам в базата ми. Защото много е сложно.
да стане по поле. Няма как да стане с лодки, защото сигурно ще бъде много далече. Не съм гледал видеа как става, така че сори. О, желязо. Първи ден. Това е много малко сега. И я го нашия приятел Айрон Голем. Майк, спи. One tap! Ще му покажа на този голем кой е шеф. Пише защо one tap? Толкова ли съм слаб аз? Не, Iron Golem малко включил това Creative Mode. Да, я игра на сложно. Събрай. Веднъж умрях. Ако умра още 3 пъти, всичко приключва. Това не е много хубаво. Дори първи епизод ще бъде последен. Не трябваше така да умирам. Не трябваше, но умрях. Това ще ми изиграе много лоша шега в бъдеще. Това оцеляване със сигурност няма да превъртим играта. На 100 000% съм сигурен, че няма как да стане. Що се кака ще има печки? Ама все пак не се оплаквам. Вот са безплатни печки. Ама не се оплаквам, ама се оплаквам. Бях толкова близко до смъртта. Много мраза чокъл. Тук е къща на готвача. Не е тук. Това ли е? Да, това е. Не, и това не е. Този варел е наобратно. Заминати печката. Сега къде е толкова голям да му разкажем играта? Да. Ма 3 блока, 3... До тук сетна, че преда само 4. Това беше грешка за... Много голяма грешка беше това. Не трябваше да я правя.
Чакай да е, я го. Пети. Отмъщение. И само 3 желязо. Изхабих си единия живот само за 3 желязо. W игра. Такова е. Така, крадем тази печка. Тя вареля си ги запази. Мога и без них. Това ще ми трябва, ма не сега. Не се крафтва лесно това дърво и железо. Май. Не беше дърво. Не, нема къде дърво и не дарайте. Ай, какви сте пой? Бих се заселил тук. Бих. Но ако беше... Биха, ама ако беше... не беше зима. Трябва да излезем от този баям. Този баям е много гаден. Защо ме спомня в този баям? Бих предпочел рестарт. Yes! Yes, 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 yes. Yes. О, не, аз се записах координати на сел. Това ще го направя извън кадър. Не ми се занимава сега. Тук ако намерим сел, сигурно ще се заселя около селото. Защото селата са много, много важни. Все още си имам нещо като компас в мозъка, където е към миналото село. Сериозно? Няма нищо? Тук някъде трябва има... О, това е езерце. Охо. Тук ще заселя на 100 000%. Това е подводна пещера. Не, заселвам. Това е подводна пещера. Това няма как да се случи. Охо. Пещера. Така. Време за по-харесваната част, поне на мене, е експорването. Не е зле да си крафна. С това 3 желязо, щит, копие и не знам какво още. Ма щитът е най-важен. Така са, няма да е зле да направим още малко пръчки. Така, едно хубаво железно копие. И другото желязо, че го изпичал след малко, защото сега не ми се занимава. Само не трябва да умирам. Другото е лесно. Копар. Копар там може и да ми помогне, но всъщност да, ще я събера. За начало ще може да ми помогне, ама в бъдеще никога ще да я използвам. То, така. Желязо. Желязото тук в моето цела ще бъде много важно заради
оръжията, които може да си направим с него. Така, аз слагам да спя, защото... Спи. Яш. Това зомби може да ми направи минус още един живот и да игра хардкор. Мани се. Тези зомбите ще ме погребат в тази пещера. Там има още желязо, има крипър. Крипър чела. Долу. Моля! Това Майнкрафт е играта, която има най-малко логика от всичките игри. Моля! Какво е това зомби на втори ден? Гръмни! Тук ще съм толкова сигурен, че има спаунер. Много зомбита. Не, това няма къде да се случи! Един живот!
Това оцеляване ще бъде пълен провал. Тук има някаква пещера. Разбира се, аз се пребих по пътя. Има малко желязо. Хора, много съм слаб на Майнкрафт. Това, как пак казвам, първи епизод може да бъде последен епизод. От тук след не играя хардкор. Пазя се от всичко. Аз имах и щит, ама постоянно си го махах, за да мога да ударя зомбите. И то накрая то мен удари. Не съм готов още за пещерите. Сега изгубих и първото село, къде е ужас. Мене имах някакви... Що не дадах тази магия на него, ако понесех и но... Съжалявам за това, което направих. Не бе, хора, бе, ке ще загуба така глас. Ужас. Аз пък класата. Живота. От тук насетен сме хардкор. Може се... Добре, този епизод съм почти сигурен, че няма бъде последен, но следващия може да е последен. Така че го гледайте. В тази пещера със сигурност ще трябва да слезем, но първо нека си опечем нещата. Хора, ще се върна когато са готови. Готови, спечени. Сега нека ги съберем. Кирката е накосана с чупи, но нищо сега, че я заменя с друга. Разбира се, ще става нощ. Нали? Да. Аз съм готов да легам. Да съм готов да си лягам. Първо и най-важно нещо, армора. Легнах. Така. Първо и най-важно нещо. Кирка. Второ най-важно нещо. Меч. И оттам насетне гърмим желязото за армор.
Даже ще ми стане и забрадва. Ма разбира се, нямам пръчки. Къде отидоха пръчките, един Господ знае. Така. Готово. Екипирани сме. Този път нищо не може да ме спре. Съм готов да ям инчантната апъл. Не, крафнал съм 2 каски без да искам. Изкъпил съм малко желязо. Охо, кофа. Така. Имаме си и кофа. Не! Много голяма пещера това. Та вода я съм поставил перфектно. Нищо не виждам. Тук може да има някой диамант. О, желязо. Това го взимам задължително. Това желязо е на много гадна мешка. Това... Не мога да се занимавам. Нямам нервите да се занимавам. И тази цялата пещера само за това. Не е само за това. Първи диамант. Разбира се, блоковете ми свършиха. Така. Ще се включа за малко на спектейтър. Зрител. Е така. За мога да направя един скриншот. Не бе! Сако бехом... Айде да го взимаме. Един, охо, не само един. 2, 3. Да, пълно съм доволен. На 1 милиард процента съм доволен. Сега нека ги вземем тези безплатни въглища.
10 лева първи епизод. С този епизод се справям много добре. Но оставям един живот. Трябва съм на хардкор. Охо, злато. Тук усещам как щях да си отида. Искам да отида на там. Сто процента са направили някакъв апдейт на пещерите. Защото по принцип в зимните пещери не трябва да има нищо интересно. А и тази пещера беше и на спална. Добре, не точно на спална. Близо до спална. Тук така че ще се ожежа на лавата. Ще стане лошо. Тук ще има още диаманти май. Още диаманти. То път обаче само един. Още диаманти. То път. Това ще бъде тъмнела. Шест диаманта. Като за първи епизод на трети ден. Не бе! Аз стигнах до водата, като вече умрех. И тази мина съм почти на 1000% сигурен, че няма нищо повече. Аз имам един сървър, където имах мина и в тази мина найдем около един стак диаманти. Там некъде. Половин стак. От половин стак до стак диаманти найдеме. Ама тя беше огромна, то ние трябваше да направим нощно зрение отвари. И невидимост.
28 желязо. Като за първи епизод е много добре. О, още желязо. Не мога да се скача, бе. Що тъй? Горе сме. Така. Мисля тук да си направя начална база. Е така си. И мисля да сложа това да се пече. И какво друго да направя? И като се изпече, ще включа пак видеото, и за да си направя огнестрелно оръжие, и до тук ще бъде това видео. Така, включвам се набързо. Крафтинг тейбъл. Един железен блок ще ни трябва. И е време да го крафтна, но обаче ще трябва да сме на креатив, за да го крафтам, защото няма крафта рецепта. Ние, както можете да видите, тук имаме нови оръжия. И ние ще крафтим най-началното оръжие, пистолета. Е най-лесно да е. Така, този железен блок се заминава. 3 желязо от това се заминава. И една пръчка от това се заминава. И се здобиваме с първото оръжие, пистолет. Ето го. Не, празен, не пълен. Така. Сега, като си вземем и другото желязо, ще трябва да направим патрони. Тези патрони се правят лесно. Аз нямам дърво. Следващия епизод ще фармим. Сега не ми занимавам. Една пръчка. И едно желязо. И получаваме един пълнител. И с този тип пълнител презареждаме пистолета и имаме 7 патрона. И се включваме на оцеляване, разбира се. И хора, до тук ще бъде видеото. Ако искате още такива видеа, изгледайте го до край. Имаме един живот. Надявам се да не приключим скоро. Чао и